Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването с Свещичка и в този брой ще си говорим с Косио и Алекс от Изворче за естествени идеи за отглеждане на здрави деца. Здравейте! Здравей! Благодаря, че гостувате. Добър ден, Инди! Радвам се, че и ти си на гости. И той се радва. Разкажете ми сега, като за начало, така накратко, как дойдохте до това положение да мислите за такива идеи, как да ги приложите, откъде започна всичко, ако въобще може да се каже откъде започна всичко. Започни ти, аз ще довърша. Ти ще ме довършиш, добре. Ами, при мен е интереса за отглеждане на здрави деца е още от, може би, при 10 на 15 години. Аз имам по-голям син и още когато той се роди, аз усетих, че има нещо в начина, по който аз се отнасям с него, начина, по който въобще цялото ни общество се отнася с децата. Нещо, което аз искам да подобря, нещо в себе си, което след това да предам на децата си. Тоест реших, че самовъзпитанието ще бъде най-добрия начин за възпитанието на децата ни. И започнах да търся добри практики в книги, в хора, в общности, в други държави, в нашата държава, нали? Навсякъде започнах да търся добри практики, които да бъдат добри както за мене, за формирането на моята личност, така и след това, нали, за нашите продължения, децата ни, да можем да им ги предадеме. И така се случи, че с Алекс, като се събрахме, се оказа, че някакси вълната ни е много хармонична специално на тази тема. И съм много щастлив за това, защото всъщност ние всеки ден откриваме нови такива практики за естествени идеи за отглеждане на здрави деца. Защото всъщност това е една много широка тема. Всъщност децата всеки ден ти разкриват нови и нови неща и неподозирани хоризонти, за които ти се замисляш, които трябва да се съобразяваш и всъщност те карат и да се развиваш. Ние публикувахме твоя разказ за раждането на Индиана. Който иска, може да го потърси и да го прочете на сайта на Здрав живот. Може би ще сложим линк отдолу. А ти, Алекс, как започна да преоткриваш тези идеи? Ами, как? Явно ми беше назрял момента. Не съм се замисляла толкова дълго, както Коси. При мен нещата станаха сравнително скоро. Може би преди 2-3 години започнах да се замислям всъщност как искам да отглеждам децата си. И стигнах до извода, че искам да са в по-естествена среда, смисъл по-близо до природата. И реших, че града не е най-хубавото място за отглеждане на дете, особено големия град. И всъщност живота ни срещна с Коси, който беше на същата вълна. И след като заченахме Индиана, всъщност, нещата се случиха много плавно. Аз започнах да се пренастройвам вече към друг начин на живот, с цел, освен аз да живея чисто, да дам добър пример и на него и на следващите ни деца, дай Боже. А откъде черпите? Ти каза от самия Индиана, той ви учи, но откъде другата черпите знание? Открихме една книга, която много ни вдъхнови. Тя е на Джин Лидлов. Търсене на изгубеното щастие. Препоръчваме я на всички, които биха желали да отглеждат детето си по възможно най-естествения начин, колкото позволява средата. В нея се разказва за едно южноамериканско индианско племе,
и начина, по който те отглеждат децата си. Всъщност, ние започнахме да прилагаме много от принципите, които са заложени там. Ни се получи. Просто имахме наистина много силно желание и намерение да дадем най-доброто на сина си. И да не го ограничаваме, да не го лишаваме от нищо и също време да... Понеже ние не го отглеждаме изцяло на нашето място, на излуче, част от времето сме и в София. И все пак се налага от време на време да му поставяме някакви граници, но това е... Естествено. Естествено, да. А кои са най-важните принципи? Да се обичам. Това за мен е водещото. Да. Да. На всички принципи, като че ли наистина любовта е най-водещия принцип. И ако го имаме винаги едно на ум, по-трудно ще грешим. Да. Но специално за детето, аз бях наистина много впечатлен от принципа за... Това, че детето, когато майката го роди, то се отделя, нали, от физическата и среда, в която е било. И за него е естествено то да продължи да бъде гушното от нея, от бащата, от нали, някой, който е близък до майката. И всъщност слинга и носенето на бебето на слинг първите месеци за нас беше едно много интересно и вдъхновяващо преживяване, което аз, нали, нямах с първия ми син. Тогава нямах тази информация и бяхме много-много впечатлени колко добре се чувства детето, когато наистина е гушнато, прегърнато, носи се, нали, то от единия, то от другия. И, нали, това на пръв поглед изглежда малко затормозяващо, нали, защото как така детето ще ти виси, нали, тук отпреде, отстрани. Нали. Някакси, нали, в нашето съзнание това е странна идея. Но всъщност и не чак до толкова отдавна, до преди 50, 60, 70 години в България е имало цедило, в което повечето, нали, наши баби и дядовци са носени, за да... И всъщност това си е един стар, древен и български метод за отглеждане на деца. Смисъл не е да ходим чак до Южна Америка, откъдето е, нали, това племе, от което ние сме се вдъхновили. Така че това беше най-сериозното и впечатляващо нещо. И другото е, че някакси цялото гледане на детето е водено до някъде от детето. Тоест, то в нашето съзнание не е нещо, което ние му казваме какво да бъде и какъв е живота. Ами ние сме чувствителни към неговите знаци и сигнали, за да може да има двупосочна връзка, да има обмен на информация между нас и него. И по този начин също е много интересно, защото се научаваме да бъдем по-чувствителни към знаците на детето, знаците в природата, знаците между нас. И много интересен път на учене е това. И всъщност във връзка с знаците, ние започнахме да прилагаме естествената бебешка хигиена, която сигурно някои са чували за нея. По сигнал на бебето го изхождаме до туалетна по голяма или по малка нужда. Всъщност това се възпитава при него. Ние започнахме от четвъртия ден след като се роди с определени, нали, сигнали, примерно пиш или така напълване, когато видим... Ръмжене. Да. За да може той да запомни тези сигнали и при нужда да ги използва и да не се налага да сменяме памперси и така нататък. А по въпроса за памперсите, ние до този момент, той е вече на година и месец, не сме ползвали памперси, ами многократни пелени. Вече има доста различни видове и който се интересува, може да види в интернет. Да, аз дори си спомням още, той беше съвсем малък миналата година през феврари, когато така се бяхме събрали и ти разказваше за това и даже го показа. Да, даже демонстрирахме. Да. Значи не се получава абсолютно всеки път с изхождането, затова ползваме и пелените, защото и пътуваме и
колкото и да следим за знаците, но не винаги успяваме. Да, да. Но все пак е много вдъхновяващо, че част от случаите успяваме и това с многократните пелени също е много вдъхновяващо, защото пак правя сравнение с първия ми син, с по-големия ми син. Нали, аз закупувах памперси, те се напълваха, аз ги изхвърлях в буклука, генерирах отпадъци, чувствах се... Още тогава чувствах, че нещо не е в ред и в тази насока и всъщност аз съм много щастлив да му пера пелените. Дори на ръка да ги пера се чувствам добре от тази гледна точка, че не генерирам отпадък. За мен това е много важно, да може нашето пребиваване тук на тази планета да не е на цената на нездрава планета. Тоест, желая за бъдеще да остава на децата ни чиста планета. И в този смисъл да гледаме дете, но да генерираме от това огромни количества буклук и след това да му завещаем този буклук на това дете, то детето не ни е виновно. Нали? То не изисква от нас ние да му слагаме този памперс. Ние сме тези, които трябва да проявим съзнание, как можем да измислим, трябва да измислим дизайна, как да го гледаме това дете. Аз си спомням, на паневритмия съм ви виждал, беше още малък, носихте го на слинг. Количка не ползвате? Днешен нямаме количка. Да. На слинки вече имаме един самар, който е много удобен и за града, и за тнина. Да, по-дълги разстояния. Ски съм карал с този. Дори с слинга съм косила, напълно е възможно. Отпред, отзад, вече отзад, защото той е тежичък. Да, по-близо е до нас и някакси свиква с нашия ритъм. И е съвсем естествено детето наистина да бъде колкото се може по-близ до родителите, за да се учи от тях. Да, всъщност имаме такава идея, която има и в книгата, но аз преди съм си имал, че детето, когато е до теб, по-лесно учи неща. Примерно тя, докато коси, то тези движения, дори да спи по някакъв подсъзнателен начин, чрез вълните, които майката и детето приемат и предават, се получава информация и всъщност начина на заучене, който са ни възпитали, че ходиш на училище и научаваш някакви неща, всъщност той изцяло трябва да се преразгледа, според мен, от хората, които искат. Защото начините за учене са много и са психотелепатични, чрез добър пример, чрез възпитание, чрез самовъзпитание. Има много начини за учене, които всъщност паневритмията, за която ти спомена, нали, благодарим за нея на Бейн Седуно. Всъщност, когато детето е на слинга, аз чувствам и играя паневритми, аз чувствам, че и той играе с мен. И някакси то възпитава в себе си тези качества, които аз възпитавам в себе си, когато правя тези движения. И не знам, от това се чувствам много радостен. Знаеш ли, за ученето, веднъж метях с метла, не бях мял няколко години, примерно, и установих, че аз всъщност съм се научил да мета по звука, както баба ми е метяла. И аз знам кога мета правилно. Когато чувам този звук, когато съм бил малък и тя е метяла, знам, че е правилно. Ако тръгна по друг начин, този звук се чува, че не е този звук, който съм чувал. Имам толкова много начини човек да учи. Да, те колкото са по-малки, всъщност учат толкова по-лесно децата и дълбоко в подсъзнанието им явно се запаметява и това, което се е случило с тебе. Да. Така. Да видим сега едно видео, което заснехме с гимнастиката. Хе-хе-хе!
Добре, видяхме видеото. А сега, кажете ни малко повече за тази гимнастика. От кога правите? Той е започнал. Той беше смелчарите. Аз в началото гледах трещино. Но напълно му се доверих, защото знае какво прави. И нека той разкаже всъщност. Ние още преди да навършим Диана на родина започнахме. Лекичко. Значи то започна малко като на игра, защото получих от една приятелка едно клипче в YouTube, в което една рускиня правеше подобни движения и някои по-различни, други даже и по-опасни, може би, от тези, които видяхте в клипчето. И аз викам, странна работа. След това се позамислих и ми се видя пък естествено до някъде детето да започне да му се развива моториката на движенията още преди съвсем да е проходил, т.е. ние го подготвим по някакъв подходящ начин. След това изгледах други клипчета в YouTube, за да ми се затвърди това убеждение. И след като вече бях съвсем така сигурен в себе си, че е добре по някакъв начин детето да се раздвижва, някъде към третата седмица започнахме съвсем лекичко да го хвана го първо за крака и за ръката и започнах лекичко да го люлея. И следя го и видях, че всъщност на него това му харесва и му е забавно. И лека по лека започнахме да усложняваме движенията. Видяхме, че и по-сложните движения са му забавни. Забавно му е да виси надолу с главата. Наскоро с Алекс изгледахме и Зелената планета. И там видяхме, че също, нали, децата, юношите доста обръщат внимание на... Доста им е забавно да се люлеят, да скачат във водата, т.е. това е естествено и нормално за всяко дете. И всъщност на Индиана му беше много забавно и ние решихме, че що му е забавно, е по-добре да продължим и така лека по лека се усложниха още движенията и се стигна и до... това, което видяхте днес. Да, само да вмъкна, че в началото, докато не беше свикнал, първите няколко пъти не беше много характерно за него всичките тия движения, въпреки че Коси много внимателно започна. Имаше един период, в който се адаптираше и беше малко стресно, но това не бива да плаши родителите. Наистина, както видяха хората от клипчето, той изключително много се забавлява, докато прави акробатиката. Да. Така че в течение на времето наистина това му се превърна като ежедневна гимнастика, да кажем. И като е с надолу с главата, много се радва. Аз да. И миналия път като видях. Спомням си, Венцислав Евтимов казваше, като ходих при него на йога, че трябва да децата малките се държат с главата надолу за не знам колко време, например, една минута ли било, или, и каза, после цял живот ще са ви благодарни. Аз повече не помня
Не съм го проучвал този въпрос, но когато видях, се сетих за това. Много интересно, аз съм ходил при Венци Евтимов на йога, обаче въобще не си го спомням, нали, това, за, това изречение за децата, но някакси на мен интуитивно ми дойде отвътре, че усети го, че това е добре за него. И това с интуицията, нали, е една отделна тема, то е трудно да се обясни, то е едно знание, което то ти идва отвътре. И хората, които, нали, сме свикнали от западната цивилизация за логическото мислене, че трябва всичко да бъде обяснено, това е много хубаво, но понякога няма време. То детето като порасне, вече не можеш да му правиш тези движения, дори да си ги разбрал. И аз понякога се ослагам на интуицията си и това изглежда много странно за хората, обаче поне до сега понякога съм грешал наистина, но поне за това нещо, нали, хората, които им се вижда, може би опасно, мога да ви кажа, че нали, до сега детето само ползи има от тялото му, стана по-гъвкаво, старите му са по-здрави. И в ръце, и в крака. Просто го чувстваме оформен като един малък крали Марко. Да. Даже го наричат, независимо един от друг хора, богатир. Нали, да, да. От руските приказки, може би са го чували. Така як човек. Драги приятели, вие сте с предаването Свещичка, с Косио и Алекс от Изворче, си говорим за естествените идеи при отглеждане на дете. Как се храни индиана? Разкажете малко за това. Ами аз го кърмя още, както казах, на година и месеце вече, втория кара. Но освен това се храни с всичко, почти всичко, с което и ние се храним. Поради тази причина започнахме да се храним още по-здравословно и да вкарваме от наша гледна точка, да, и да вкарваме все повече добри практики в начина си на хранене. С какво се храни? Плодове, зеленчуци, предпочитаме да не му ги даваме смлени на каша, а му даваме парче или му даваме примерно цяла ябълка, и за да може да я усети, да види формата, да я померише. Да знае откъде идва ябълката. Да, да добие представа за самия плод. И той така по този начин изучава плода, гризва си. Банани също, авокадо примерно, с всякакви сезонни плодове, които имаме в градината също. Спомням си, че беше съвсем малък, може би 4 месеца, когато решихме да му дадем черница, защото беше сезонен плод, за да я опита. Когато дойде време за прасковите, примерно, за кайсиите, за черешите, също сме му давали да опита. И най-много на дините се забавляваше. Дините обожава дини. Хващаш си една цяла дина. Явно, защото и ние много ги обичаме, а ние ги режем на цели резани и му даваме резена да си яде. И на градината, голичък, и го пускаме така. Има много такива интересни снимки с цяло дин, например. Но е така, е обхванало и ръфа. Да. Това хранене също до някъде е водено от него, защото той, ну, и като и хапне от ябълката или парчето дине или каквото и да е, нали, хапва толкова, колкото наистина му се яде. Ние не го насилваме да яде повече или да го ограничаваме да не яде толкова много, ами гледаме храната, която, с която да е заобиколен, да е такава, която ние да нямаме притеснение да му я дадеме. И в този смисъл той сам ни води, той като един танц, като едно тангоне. Той понякога даже ние забравяме да му дадем ябълката и той ни посочва, дига си ръката към маста и ни посочва, макар че не знае да говори, какво точно иска. Да. И ние му даваме ябълката или той сам си я взима. Вчера си беше взел сам една ябълка и си я беше наръфал и горе-долу половината ябълка беше успял да изяде. А примерно първите му опити с ябълките, нали, ние му даваме парченце или ябълка и той успява с леко да наръфа, защото само предните зъбчета имаше. И то в природата по естествен начин стават нещата. Като има вече нужните зъби, започва да яде повече. Като няма достатъчно зъби, яде по-малко, но тогава пък се кърмеше повече. Сега, нали, започна сам да си включва повече
твърда храна от плодове, ядки, зеленчуци и така нататък. Но... тиква също много обича. Тиква обича. И въобще да, ние гледаме да му подаваме здравословни продукти, които нали, са с по-малко или без никаква химия, да са по-сурови. Или пък храна, която ние ядеме. Примерно вчера Алекс направи сърмички, зелеви сърмички с прусо. Не зелеви. Лозови сърмички да. С прусо. Малко и от прусото си похапна. Да, прусо много обича. Но пак водиме се от неговите нужди. Да, това да, в никакъв случай. Много хубаво, защото аз спомням как малък как ме насилваха да ям. Не вървим след него с лъжичката и точно определен час. Да. Нали, просто сме сметнали, че това не е естествено. На някакъв точно определен час, защото така трябва да му се дава храна. Той сам си иска и ние следим за неговите нужди съответно. Той си има инстинкти и си казва. Да. Аз съм чел всъщност захранване водено от бебето. Mm-hmm. Даже да. Имаме така статия в Здрав живот mm-hmm. от Бепс. Тя за да. Калина пише и там тя също казваше, че пюрета и такива неща не дава, нали? Предпочита парченца да дава. Mm-hmm. Да, на нас ни да. Подаряха пюрета, но честно казано до този момент той изял най-много 3 пюрета, 4 да изял през целия си живот. Да. В смисъл, нито на нас някакси ни идва естествено да му завираме лъжичката в устата, нито на него му идва много естествено. Да. А и видях, че след приемането на някой пюрета, той така си изхожда, в смисъл има нали, разстройство и реши, че не е много добра идея. Малко сме усъмнени точно какво има в тях и затова предпочитаме ние да си му приготвяме почвам, ако ще е готвено, ако ще е сурово, гледаме да колкото се може по-чисто и... Да. И ние да се занимаваме с неговата кухня. Да. Това си е наша отговорност все пак. А ти каза, Алекс, че когато му се преяде, а има ли той режим на спане, на ставане, как процедирате там? Ами, да, може да се каже, че има някакъв режим, който пак е воден от него. Но тук вече и до някъде от нас с спането. Тоест, когато ставаме, когато лягаме ние, тогава и той ляга. Когато ставаме ние, тогава и той става, но обикновено и от слънцето е воден. Тоест, когато залезе слънцето, вече започва да си търка очичките. И съответно, сутринта, като се покаже слънцето, започва да прави опити за ставане. Което ни подобрява и на нас, съответно, режима на ставане и на лягане. Да, той ни учи. А как спите? С него ли? С него, да. Няма отделно креватче, с него спим и ни е много удобно. Не ни пречи. Да. Не ни пречи, по-скоро ни е много приятно. Понякога, по-често спи Алекс спи между нас, понякога тя го слага него между нас. И така, в смисъл. Зависи коя сега е наред. Да. Говорихме за спането, за храненето. Кажете още няколко практики за гимнастиката. Говорихме. Ами, можем да кажем, че лятото всъщност той си е ходил навсякъде с нас почти. Т.е. като сме ходили на море, ние предпочитаме, нали, като ходим на море и на планина, да ходим на диво кампиране. Т.е. на по-диво, нали, не ходим на някакви курорти. Поне за сега не сме имали такива желания. И къде си ходим на палатка или на спален чувал, той си идва с нас, спи си и той, където ние си спиме. Детето е абсолютно адаптивно. Той ги учи тия практики по съвсем естествен начин, където си трябва там по пясъка си лази. Някакси се чувства много по-свободен. Ние се чувстваме по-свободни, че няма нужда да ходим след него да търкаме. Да. Особено като сме на такова къмпингуване. Но и той просто по земята си лази. Няма, нали, това непрекъснато бърсане вкъщи с парцал, тук изцапал, там изцапал, това не може, това не може. Оставаме го да изследва територията около себе. Да, събира си камъчета, гледа ги, пръчици, да. И опознава природата, което ми се вижда много естествено. И той е един изследовател сега, който изследва и трябва да научи всичко за природата. И това също беше много забавно и за мен много позитивно, че всъщност детето не ти пречи да се забавляваш, то е... Част от твоето се забавление, вие се забавлявате заедно.
Нали, докато в психиката на много хора детето до някъде е пречка те да се забавляват, трябва да го оставят някъде, пък да отидат да се забавляват, после да се върнат да го вземат. Нали, при нас се получава по различен начин. Ние гледаме да си се забавляваме с детето. И, примерно, разбира се, случва ни се понякога и на нас да искаме да го оставим на някого, за да направим някакви практики, примерно медитация. Но пак гледаме, примерно, ако ще правим медитация, може Алек да го гледа, пък аз да правя медитация, след това аз да го гледам, тя да прави. Когато искаме двамата, тогава намираме някой съсед на избор, че ни помагат няколко съседи. Тук в София една съседка от блока също прояви желание и тя да ни помага, и приятелки на Алекс. Така че намират се начини и за това, но като цяло гледаме да се забавляваме с детето. Защото всъщност детето се учи от нас. Значи, освен да го отглеждаме, той трябва да види как ние живеем и да не си променяме много ритма. Естествено, може би има някакви промени, откакто се роди, но да не го смятаме за пречка. Да, защото детето, ако усети, че е пречка, значи какво става? Ние сме си родили наше продължение, пък той е, той е пречка за нашето щастие. Някакси се получава едно объркване и в него, и в нас. И така, ние си нареждаме така живота, че да няма пречки, по-скоро да има радване от живота в нас. Заедно. А доколко е важна и другата среда, извън родителите? Ами тя е много важна. Може би за радост, може би за съжаление, ние не можем да променим с магическа пръчка тази среда. Но ние се стараем да му избираме, както казах, лятото ходим на море, на планина, на диво кампиране, т.е. места, които са по-свързани с природата и има по-малко огромни сгради, молове и така нататък. Тоест стараем се да му осигуриме по-природна среда, дори когато сме на курорт. На избор, че там всъщност, нали, ние там си имаме овощна зеленчукова градина, съдим си горски дървета, така или иначе ние се стараем там да му осигурим също природна среда. Тук в града последните две зими ги прекарваме тук в София. Тук също се стараем да се срещаме с хора, които излъчват позитивна енергия. Стараем се също да ходим, нали, извън София на планина. Виждаме, че да, той учи естествено и от другите хора. Ние не можем по някакъв начин съвсем да го ограничим това нещо. Но той може и да учи от тях добри практики. Тоест ние се стараем също да се срещаме с хора, които могат да го научат на добри практики. И в този смисъл за сега сме щастливи от досега му с градската среда. Но все пак това наистина зависи и от родителите. Какво ще предложат на детето, защото то все пак е във възраст, което ето, той сега прохожда. Той до една годинка е абсолютно, нали, зависим от нас, дори само с придвижването си. Какво ние ще му предложим е важно. И най-вече какво ще му предложим в мислите си, защото, нали, знаеме, вече с няколко филма и учени доказаха, че каквото мислиме, това ни се случва след това, нали, закона за привличането. Тоест, ако сме позитивно настроени, съответно, даже и без да ги търсиме, се срещаме с позитивни хора и с позитивни ситуации. Привличаме. Да, привличаме ги, така че всъщност дори в града можем да привличаме такива ситуации, както ето сега сме се привлякли тук. Едни други по някакъв начин. Да. Благодаря за гостуването. Не се сещам дали пропускам нещо. Тоест, със сигурност се пропускам нещо, ама ако се сещате за някоя тема, която сме си мислили преди това да засегнем, па сега не сме засегнали, ще се радвам да ме подсетите, или пък финални думи. Ами темата за раждането, мисля, че който се интересува, може да прочете разказа на нас. Да. Като че ли? Ами аз исках да кажа, че в отглеждането на детето роля играят и двамата родители.
и бащата, и майката. И съм много благодарна на Коси, че наистина ми помага във всичко. Взаимно заменяеми сме, както се казва, освен в кърменето. Иначе и той пере пелени, и аз пера. Разбира се, всичко, което имаме нужда, ни го осигурява. И като цяло той усеща енергията и на мен, и на него. Значи ние играем малко като доброто и лошото ченге понякога, защото аз съм по-мека, по-балансирана. Докато когато има нужда малко, нали, да се стегне, а той е по-строгия. Да се поставят някакви граници, докъде да. Може да стигне, нали? Но... Тук, да не разруши, нали, примерно оборудването на студиото, да, такива неща, защото... Но това е, че детето има нужда и от ин и ян. Има нужда от двете енергии да ги почувства. Е, като чувства двете, става индиана. Да. Точно така. Да, за това индиана е много важно да са в хармония и да цари любов между тях, за да има добър пример за детето и да има любов и радост, да, от живеенето заедно. Да. Благодаря за гостуването. Всичко най-добро, благодаря, приятели. Благодаря. Благодарим ви, че бяхте с предаването Свещичка. Всичко най-добро и до нови срещи!